Здравейте, скъпи приятели! Аз съм Ники, а вие гледате канала Board the Game. Много от вас ни помолиха да направим видео за новия сезон в Ла Лига. Други поискаха да бъде с предвиждане за класирането на всеки от 20-те отбора, като видеото, което вече качихме за Висшата лига на Англия. Е, с този клип получавате 2-1. На много от вас също поясних, че аз нямам нужните познания за поне половината от отборите в Испанското първенство, така че няма как да направя свое адекватно подреждане. Затова потърсих помощ от приятел и за огромна моя радост и открих в лицето на колегата от каналите на Максспорт, Георги Георгиев, чиято основна работа през целия сезон е свързана именно с Ла Лига. В следващите малко повече от 20 минути той хем ще ви каже какво е неговото предвиждане за класирането на всички 20 тима, а и в същото време ще ви запознае с основните най-важни факти около всеки от съставите, така че да бъдете достатъчно добре подготвени за новия сезон. Очакваме в коментарите да ни кажете вашите прогнози за началото на сезона, за класирането на всеки отбор и разбира се за това кой ще бъде шампион в Ла Лига през сезон 2022-23. Ако искате да ни покажете колко много обичате испанското първенство и харесвате испанския футбол, може да го направите като цъкнете върху палеца нагоре, харесате видеото и кликнете върху бутона Subscribe, защото вярваме, че само чрез привържениците на Ла Лига можем да стигнем и чрез това видео до настоящата си цел от 4000 абонати. И се извиняваме за компромисния звук в първите две части на видеото. Вярваме, че няма да ви дразни толкова много, но е хубаво човек да се сеща, че трябва да си включи кабелчето, където му е място, за да може звука да се възпроизведе в видеото и той да бъде по-качествен, но след втората част се поправяме. Приятно гледане на всички! Геца, първо ти благодаря страшно много, че прие поканата за участие, тъй като аз съм общо взето лаик на тема Ла Лига, освен Реал от Барса, Атлетико още няколко отбора, наистина надолу ми е много мътна водата и няма как да кажа на нашите приятели нещо читаво и смислено, така че разчитам на теб. Значи ставаме двама лаици. Е. Благодаря ти за поканата. Не, това е прекалено скромно. Това е прекалено скромно. Както се казва, без напрежение, от тук нататък аз само те слушам и се съгласявам. Общо взето, надали ще упорствам нещо за някои позиции. Ще започнем с изпадащите. Добре. Кажи ми, ти слагаш ли новации там? Кой ти е фаворит сега? Значи слагам два от отборите, които в последните години играят в Ла Лига, плюс един от новаците, защото през миналата година, през миналия сезон, всички новаци успяха да се спасят. Изпаднаха само отбори, които бяха в елита всички и преди това. Да, всички новаци успяха. Сега обаче, поне според мен, Алмерия би трябвало да изпадне, въпреки че финишира на първото място в Ла Лига. То заедно с Валадолид с равен актив от точки, но поне според мен Алмерия няма да успее да се пребори за своето оцеляване и добавям един Кадис, който да остане на последното място и един състав на Майорка на Хавьера Гире по-настоящем, който да финишира над Алмерия в подреждането. Значи 18-то място за Майорка, 19-то за Алмерия и 20-то за Кадис. И аз ти Майорка ги харесвах миналата година, като им гледах някакви мачове, обаче... И аз ги харесвам иначе. От друга страна на Кадис май ме време да изпадат, че те е един крив футбол там. Много крив футбол, да. С Серхио по принцип успяха през миналата година да се стабилизират. Смениха своя наставник Алваро Сервера, иначе бяха отбора в топ 5 първенствата на Европа с най-нисък процент владение на топката, което показва, нали, отвратителния футбол, за който спомена и ти. Той даваше резултати. Поне според мен обаче, гледайки селекцията конкретно на тези три тима, има големи шансове те да не оцелят в Испанската Ла Лига. По принцип в Ла Лига много малко отбори хвърлят средства за нови попълнения. Не е като във Висшата Лига, да, където парите валят от всякъде. И много отбори се подсилиха частично с някои имена. Тези три тима лично аз мисля, че би трябвало да не оцелеят. Разбира се, това е лично мое мнение. Нищо чудно е да стане коренно различно. Ти си ми гост, аз веднага го подкрепям, пък и тия ти отбори да се встягат, както се казва, и да си налягат парцалите и да се оправят в Ла Лига. Продължаваме след малко с следващата група. В тази част избираме да говорим от 17-то до, айде аз казвам 13-то място, че е така по-фатално число и после вече стават по-престижни позициите и сме на прага на топ 10, там е по-интересно, но кажи, кои спасяваш пак хем в битката за оцеляване, но остават? Да, остава един от отборите, които през миналия сезон впечатлиха в началото на кампанията, Райо Валекано, който обаче според мен ще се бори до последно за своето оцеляване. Там Андони и Рола също пита да привлече някои нови имена, но пък са се подсилили с един Флориан Лежун, например, който през миналия сезон игра в изпадналия Депортиво Алавес, който Алавес завърши на последното място в класирането. Лежун им беше централен защитник, да. Така че не знам не, много нещата не знам как ще се развият в състава на Райо Валекано. Слагам на 16-то място
тима на Valladolid, един от новаците. Valladolid по принцип, ти знаеш, собственик на тима е феномена Роналдо, затова са симпатични на всички в Испания. Само за това си заслужава да са в елита. И заслужава да бъдат в елита. Те имат готин наставник, Пачета, който по принцип застана начело на Уеска не през миналия, през по-миналия сезон. Тогава мисията му беше да спаси Уеска. Той не успя да го направи, но при него имаше възход в представянето на Уеска. И лично според мен през миналия сезон видяхме един хубав футбол от Valladolid във второто ниво. Спечелиха 81 точки. Имат добри изпълнители на някои позиции. Имат един Шон Вайсман, например, който може да вкарва голове в атака. Мончо играеше там през миналата кампания. Един от академията, един от обещаващите футболисти от академията в миналото на Барса. Така че поне според мен Valladolid би трябвало да оцелеят в Ла Лига и да бъдат над Райо. Гледай тук сега пиштова, нали? Е, сложил. Няма как да запомня това. Няма как да ги запомня. Пък и то като все пак карам някакви обяснения, вкарваш, нали? Не е толкова просто. Да. Елче би трябвало също да са замесени в битката за оцеляване. През миналата кампания те също смениха своя наставник. Започнаха с Фран Ескриба, след това начело застана Франциско Родригес и Франциско успя да ги стабилизира. Да, за тях знам три неща, защото ги коментирах един матч, помня. За тях знам три неща и са ми симпатични, така готини са. Да, и дори и цветово, така по-нестандартно. Те да. Хората понякога и тия неща ги гледат. Да, да, да. Имат и промениха си и стадиона, направиха леки подобрения в инфраструктурата, имат нова съблекалня, не върви сега отбор с нова съблекалня да отиде към второто ниво. Да, тях ги слагаме на 15-то място, Жирона, друг новак, го слагаме 14-ти. Жирона, според мен, ще бъде в ролята на Райо Валекано през миналия сезон, защото съдбата и на двата тима беше сходна при изкачването в Испанската Ла Лига, обратно в нея. Жирона премина през плейофите, същото направи Райо Валекано година по-рано. И двата тима, ако не се лъжа, финишираха на 6-то място в Ла Лига ДОС, на последната позиция, даваща право на участие в плейофите. И след това впечатлиха с представянето си, конкретно Райо Валекано през миналия сезон. Лично аз това очаквам да се случи и с състава на Жирона. Ясно е там, че City Group държи много отбори, има много имена, които по принцип се спрягат за трансфери в Жирона до края на пазара. Има и едно ново име от Major League Soccer, от New York City, където вкарваше доста голове. Капитан, не беше капитан на тима, но беше централен нападател на тима, така че аз очаквам Жирона да играе един хубав футбол. Само накратко, те още играят, ония също малко така неприятен футбол на момент. Ето е Яков защита, джаскане, блъскане, че преди бяха така с тулани отпред. С тулани отпред, но имат вече малко повече опции. Аз ги гледах в плейофите, имах възможности да ги коментирам в финалния плейоф с Тенерифе. И там владееха топката, искаха те да градят играта. И според мен, да, според мен би трябвало да се придържат към тази стратегия и в елит, да играят по този начин и в Ла Лига. И на 13-то място, на фаталното място, слагам Селта, един от отборите, които са активни на трансферния пазар до тук. Те се подсилиха с доста имена. Има един Оскар Родригес, например, който отиде там в Селта в състава на Едуардо Чачо Кудет под наем от Севиля, но пък се разделиха и с някои ключови футболисти, като Брайс Мендес. Аз очаквам да имат доста трудности, тъй като това се наблюдава в последните няколко сезона и Селта е един от отборите, които първо се стремят да оцелеят, да натрупат 40 точки и след това да мислят за нещо повече, най-вероятно пак ще бъде така. Аз мисля, че четох за Нико от Барселона, ако не се лъжа, че евентуална опция под наем, и ако не се лъжа, видях или Карлес Перес или Гонсало Вияр, кой от Рома видях, че Карлес Перес отива там. Да, Карлес Перес даже вече е обявен. Оскар Мингеса отиде от Барселона като централен защитник. Унай Нуниес също е централен защитник. Нико отива в един от отборите, които малко по-късно ще споменем. Значи нещо пак съм объркал. Ти затова си тук в крайна сметка. Значи за мен в селът е важно, имат ли си Яго, всичко е наред. Да. Той ще си вкара 25 гола и нещата ще са наред, те ще се спасят. Те си готин отбор. Добре, на време се усетихме, че нямахме звук, някой да включи кабел в телефона. Геца няма, преповтаряме, извиняваме се на хората, че звука не е идеален, но и двамата сме поботим здраво, с дебели гласове сме. Сигурно и на теб си правили забележки в училище, като си говорил, винаги се чуваш. Така че продължаваме от тук, вече надяваме се с по-добър звук и сме на 12-то място. Да, 12-то място отреждаме за Осасуна. Там слагаме Осасуна. Лично аз се колебах дали да не ги сложим малко по-надолу, тъй като там също липсват кой знае какви нови попълнения. Но пък според мен химията, която има между отбор, наставник
и публика би трябвало да свърши работа за Осасуна и през този сезон. Те играят малко по-директно, играят с един Кике Гарсия в атака, с Анте Будимир, който се разигра във втората половина на миналата кампания и реализира доста мощни момчета, голове. Така, здрави. Мощни момчета, здрави момчета, имат си един Чими Авила, който има талисман, който хвърчи по фланговете. Така че според мен Осасуна би трябвало да оцелее и да създаде много проблеми на отборите, които изброихме вече и са под Осасуна в това наше прогнозирано класиране. И сега тази моралната титла, кой е първи в долната половина на таблицата, 11-ти? Да, първи в долната половина на таблицата. Сега най-вероятно ще последва едно мощно У, тъй като слагаме един от традиционните отбори в Испания, Валенсия. Ето от традиционните, само те са я закъсали толкова много, че да се чак до там. И на мен са ми симпатични, винаги тях по-скоро съм подкрепил в испанския футбол, обаче напоследък не са добре неща. Ами с Питър Лим и с Ани Умурти някой биха казали толкова, тъй като те си сменят наставниците. Миналата година насложиха начело Пепе Бордалас, той изведе тима до финала в турнира за Купата на Краля, който беше загубен. По-миналата начело беше Хави Грасия. И при двамата имаше обещания за много входящи трансфери, нещо, което не се случи. И в същото време Валенсия обича в последните години, собствениците обичат да се разделят с най-конвертируемите футболисти. В случая през това лято се разделят с Гонсало Гедеш. Към момента нямат адекватни заместници. Там би трябвало да отиде Нико, за който споменай ти. Добре. Така че Нико ще работи с Дженаро Гатузо, който пък лично аз го харесвам, но пък го гледах на една от последните тренировки. Държеше защитниците на Валенсия за ръце, за да им обяснява кой къде да се позиционира. Все още нямат нито едно попълнение в защита. Там им е големия проблем от години и ще бъде много трудно за Валенсия, но се спрягат доста имена, като един Брайан Хил, с който се водят преговори отново да бъде под наем, Силайш Морива, който беше под наем, с Единсон Кавани дори, чийто приоритет се очертава да играе в Ла Лига. Да. Така че Валенсия може да набере сила до края на трансферния пазар. Ама да не се окаже, че 11 им е високо. Давай към 10-та позицията. Да, 10-то място го слагаме за Хетафе. Хетафе на Кике Санчес Флорес, защото те пък са много активни на трансферния пазар. Дори извадиха 10 милиона евро, за да си купят Борха Майорал, който игра през втората половина на миналия сезон там под наем. Сега го откупиха от Реал Мадрид. Имат една много интересна сплав от качествени футболисти, нещо, което Кике Санчес Флорес се постара да направи още през зимата. Той беше наставникът, който застана на тим, спечелил една единствена точка преди той да поеме Лоса Солонес. И след като ги пое, Хетафе тръгна нагоре. Аз очаквам това представяне във възходяща линия да продължи през този сезон и Хетафе да бъде фактор в испанската Ла Лига и да финишира 10-ти. И сега трябва да очертаем отборите, които ще се борят вероятно за европейско участие, но няма да им се получи, поне според нас. Да, слагаме на 9-то място състава на Еспаньол. Еспаньол имат нов наставник, Диего Мартинес. Тези от зрителите, които не могат да се сетят кой е, Диего Мартинес изведе Гранада до онзи поход в Лига Европа, който приключи с загубата, загубата от Манчестър Юнайтед. Да. Там мисля, че до четвъртфиналната фаза да успяха да се класират. Диего Мартинес е човек, който работеше преди това в Севиля като помощник на Унай Емери, така че той е един много качествен треньор, който обаче след като се тръгна от Гранада, искаше отбор с по-високи амбиции, не получи миналата година такъв, а сега вече имаше възможност да работи с този тим от самото начало на предсезонната подготовка. Има интересни входящи трансфери в състава на Еспаньол и поне според мен Еспаньол и с тези традиции, които имат, и с хубавия стадион, с екзалтираните фенове, би трябвало да играят добър футбол и да се насочат точно към местата, даващи право на участие в европейските клубни турнири. Според мен целта на ръководството още през миналата кампания беше такава, но не се получиха нещата под ръководството на Висенте Морено, който ги изкачи обратно в Ла Лига и сега искат да направят тази следваща стъпка. Много по-адекватна позиция за Еспаньол, дано да е така, а не да изпадат там да се борят с тези драматични моменти, които имаха. Осмо място, за кое отреждаме? Осмо място слагаме Реал Сосиедад. Според мен Реал Сосиедад ще тръгнат малко по-надолу през тази година, конкретно в своето подреждане, тъй като лично аз очаквам там да има леко приоритизиране
и на участието на тима в европейските клубни турнири, защото Реал Сосиедад през последните години не се представя убедително в Европа, а амбициите на тима са именно това, да направи една следваща стъпка в това отношение и да покаже и в Европа, че може да бъде фактор. И според мен има много огласила, ако тръгне да приоритизира един турнир, ще остави малко по-назад представянето на неговия състав в испанската Ла Лига и оттам ще пострада класирането на Реал Сосиедад, но пък Реал Сосиедад лично аз очаквам да направят един успешен сезон. Имат нови попълнения, като Брайс Мендес, привлечения от Селта, за който вече споменахме, Такефуса Кубо, бяха напуснати обаче от един Аднан Янозай и е много ключово кога ще се завърне Микел Ярсабъл, който да продължава да лекува контузия. Ами да, аз мисля, че Сосиедад имат възможностите само в един турнир да бъдат особено успешни, надали на всички фронтове. И седма позиция? Седма позиция даваме за големия конкурент в страната на баските на Реал Сосиедад, а именно Атлетик Билбао. Защото тим, който е симпатичен Билбао, също на много хора. Симпатичен на много хора, да. Там в катедралата на испанския футбол винаги е по-специално. И те имат също нов наставник, Ернесто Валверде, който застана начело на тима. Очаквам да се борят отново за място в Европа. Проблемът за Атлетик е, че има доста отбори, които са от страната на баските с качествени изпълнители, но пък или са в Ла Лига, или се борят за своето място обратно в Ла Лига, какъвто е случая с Ейбар. Оттам страда вече и трансферната политика. Дърпат хора. Да, страда и трансферната политика на Атлетик. Така се случва вече последните няколко години. Но пък Атлетик има една добра сплав от опитни играчи. Икер Муниаин беше в страхотна форма през миналия сезон. Аз очаквам това да продължи и през тази кампания. И братята Уилямс са там. И братята Уилямс са там. Има много скорост по крилата. И лично аз с Ернесто Валверде очаквам да финишират по-нагоре. И както е шегата, не знам дали нашите приятели повечето от тях я знаят, но Атлетик Билбао, дори когато не могат да си намерят баски, започват да копаят корените на дадени играчи, докато не стигнат до някоя пра-пра-баба, която от някъде там в региона, защото все пак баската област не е само в Испания, и така успяват да си вържат селекцията. И стигаме сега вече до най-важните места, които хората ги интересуват, кой ще влезе в четворката, но да започнем от шестото място, т.е. кой ще излезе. От шестото място започваме, да, слагаме там Бетис. Бетис при Мануел Пелегрини се представят чудесно в последните години, има много сериозно израстване. Успяват да си задържат ключови футболисти, като Алекс Морено, например, който беше желан през това лято от Nottingham Forest, но той каза, че иска да остане в Бетис и да играе за Бетис. Очаква се в Бетис да се завърне един Ектор Бейерин, който през миналия сезон игра много силно с състава на Верди Бланкос. Имат много настроение в този тим, защото Хоакин, например, качва постоянно едни забавни клипове. Той допринася много за позитивната атмосфера в състава. И Бетис е един от отборите, които, особено на Бенито Виамарин, играят страхотен футбол в Испания. Имат Набил Фекир, Серхио Каналес. Лично аз обичам да ги наблюдавам. Също... И очаквам да стигнат доста далеч. Не трябва да забравяме, че те също има какво да защитават, а именно Купата на Краля, която спечелиха през миналата кампания, именно срещу Валенсия, и лично аз вярвам, че ще направят нов силен сезон. Добре, на пета позиция, т.е. точно извън четворката, кой няма да играе Шампионска лига. Шампионска лига, поне според мен през Испанската Ла Лига няма да играе Севиля. Севиля и аз тя ще я кажа, ето, репит, окей. Да, Севиля през последните 3 години постоянно финишира на четвъртото място. Сега обаче лично аз очаквам да отстъпят една позиция назад и да са извън най-авторитетната европейска клубна надпревара. Причината е раздялата с двамата ключови защитници в последните 3 сезона. Именно Диего Карлос и Жул Кунде, и двамата привлечени от Френската лига 1, единият от Бордо, другия от Нант, създадоха страхотно партньорство в центъра на отбраната. Играта на Лопетеги се гради именно върху работата на тези централни защитници, защото и двамата бяха добри с топката, много добре се допълваха. Знаем къде отиде Жул Кунде. Той отиде в Барселона, което достатъчно говори за това какъв футбол може да играе Кунде. И сега вече те към момента нямат достатъчно добри алтернативи. Подсилиха с един нов бразилски защитник от Галата Сарай, но пък той няма адекватен партньор, поне според мен. Там трябва да се спрягат имена като Карим Рекик, който по принцип е периферен играч в състава на андалусийци, или един Неманя Гудел. Привлякоха един Иско,
Но пък в Атака опциите са безбройни. А, в Атака имат доста. Да. Има Терико, Амела. Те пък затова играти... не играят чак толкова такъв до Слупа. Да, теги, ама... да, не играят чак тема. Толкова с едни центрирания, да. Или ще аз очаквам да останат на петото място. Добре, и стигаме вече до топ 4 в четворката, четвърто място аз май... Не, трябва Вилярял да сложа, така се замисля. Те не останаха много опции. Да, Вилярял слагаме четвърти, тъй като Вилярял пък под ръководството на Емери също показват едно страхотно израстване. Видяхме как успяха да спечелят Лига Европа в неговия първи сезон. Във втория играха полуфинал в Шампионската лига. Запазиха абсолютно всички свои ключови футболисти, които към момента също са там. Водят преговори с Тотнам, за да си върнат Джовани Лосело, който Емери приоритизира пред ръководството. През миналия сезон Емери реши да заложи много повече на Шампионската лига, спрямо това, което правеше Вилярял в шампионата. Оттам пострада и класирането на Вилярял в шампионата, но пък кой да му се сърди на Емери, като достигна до полуфиналите, където игра сигурно. Едно от най-силните постижения в историята на Вилярял. Абсолютно, да, едва за втори път в историята, което показва, че Вилярял през този сезон ще играе, поне според мен, с една идея по-концентрирано в шампионата, тъй като Тимът ще стане първият испански представител, който ще играе в Лигата на конференциите, а там може да се справи и с по-ограничен ресурс от към играча. Особено в груповата фаза, докато не се стигне до решителните елиминации, със сигурност може и да върти става постоянно. И трети, ще кажа, че са хората на Чоло, или? Ще ме изненадаш. Да. Добре, окей, значи са Атлетико. Атлетико Мадрид слагаме на третата позиция. Атлетико по принцип под ръководството на Чоло не може да изпадне от топ 4. Прекалено дръзко да мислим. От топ 4 не може да изпадне. Но има хора, които се пак се надяват, че могат да объркат сметките уж на, нали, тези, които всички слагат ясно за фаворити. Еми, поне според мен това няма да се случи през този сезон. Има една цикличност там, успяват да го направят. На два пъти вече станаха шампиони под ръководството на Чоло, но потенциала на Атлетико лично аз не го виждам като за първо място в Испанската лига, най-вече в конкуренцията на Реал Мадрид и на Барселона към момента, защото и Реал и Барса разполагат с по-добри състави. Иначе Чоло Симеоне успя да привлече някои ключови футболисти, един на Уел Молина, с когото ти си по-запознат. Да, има много добри впечатления от, да, от италианската серия. И разбира се, един Аксел Вицел. Аксел Вицел в последните мачове в приятелските срещи през това лято играе като централен защитник. Там Чоло Симеоне се опитва отново да играе с трима бранители, с Науел Молина, който, нали, да бъде под ясното. Той си идеален халфбек, да. Да, това вече ще освободи Маркос Йоренте от неговите дефанзивни функции. Той да мине отново малко по-напред. И Науел Молина ще трябва да изпълнява ролята на Киран Трипиер, защото в състава на Атлетико има някои обиграни комбинации точно между десния халфбек и между дясно стоящият атакуващ полузащитник. Да. И там вече Атлетико, ако успее да балансира представянето си спрямо това, което показва в Атака и това в защита, би трябвало да няма проблеми и да финишира на третата. Саул се върнал Челси, нали така, и трябва и остава за момента в отбора. За момента остава. Алваро Мората също към момента. И Мората, хетрик на Ювентус. Там вкара хетрик на Ювентус. По принцип Чоло май много не го иска, искат да го махнат, но пък той вкарва хетрик на бянконерите. Не знам какво ще се случи. Да, ще бъде хубаво все пак Атлетико притиска Барса и Реал, за да може да бъде по-интересно. Да. Вярвам, че това важи за всички, пък дори за феновете на големите два гранда. Кой ще шампион? Гетса ще ни каже след секунди. Тук Гетса без много обяснения. Ясно е, че сега казваш едното име, половината спират клипа, казват вие сте луди, това няма как да стане, как Барса, ама как Реал. Така че те нещата са ясни от тук насетне. Да, хейтате, така или иначе ще си започне, какво ти да кажем. Да, мощно. Да, еми, какво се прави, ние пък затова си заставаме тук с лицата и си говорим, ами, как мислим, че ще са нещата. Да, ами поне според мен Реал Мадрид ще остане втори и Барселона ще... Сваляш ги от върха. Свалям ги от върха, да. Много е трудно на Реал в последните години да защитят титлата си в Испания. И според мен ще им бъде още по-трудно и тази година, тъй като коренно различна е стратегията на двата испански гранда през това трансферно лято. Единият отбор не спира да купува нови футболисти и продължава да се спрягат нови имена за състава на Барселона. Другият пък е доста по-пасивен, тъй като успя да привлече само двама нови играчи. Чуамени, който е по-скоро играч за бъдещето на Реал Мадрид. И лично аз очаквам да има по-периферна роля в неговия първи сезон. Разбира се, след това най-вероятно нещата ще се променят. Такива са и плановете. И един Антонио Рюдигер, който дава много повече широчина на Карло Анчелоти в защита, защото това може да промени позицията на някой от неговите изпълнители там.
визираме, разбира се, Алаба, и да видим един много интересен Реал Мадрид. Нещо, което видяхме и в Суперкупата на Европа, там Анчелоти не направи промени. Остави и Чуамени, и Рюдигер като резерви, но пък през сезона най-вероятно нещата ще бъдат малко по-различни. Да, сигурно. И затова Реал Мадрид ги оставям втори. Барса ги слагам на първото място. Само да кажем, правим видеото преди да знаем Барса дали ще се регистрира всички играчи. Да. Нали? Ако някой го гледа след 10 дни и тогава има някакво развитие и те не са се регистрирали половината нови попълнения, тогава си променя прогнозата. Въжи условието, че може да си я променим. Да, защото дори има една опция, ако Франк Кисие и Андреас Кристенсен не бъдат картотекирани до първия кръг, те спокойно могат да поискат нов трансфер. Спрямо договора имат правото. Имат правото да напуснат. Но като състав, аз го казах, правихме едно видео за Барселона специално, казах, че ще провала, ако с този състав не бъде спечелен на титул. Абсолютно. А и финансово за Барса се оказва важно да се печелят трофей през следващите сезони. Да, през следващите сезони, защото те на практика взеха много пари от своето бъдеще, mm-hmm. които ги инвестират в настоящето. Затова взимат играчи като Левандовски, който е доказан. И Барселона гради отбор, който не само да спечели Испанската Ла Лига, това е отбор, който трябва да завърши много високо и в Шампионската лига. Какво означава да завършиш високо в Шампионската лига? Или я печелиш, или не я печелиш. Никой не помни дали си се класирал полуфинал, освен особено, ако не се казваш Вилареал, да. И имаш два полуфинала в цялата си история. Барселона ще иска да спечели и Шампионската лига. Лично аз мисля, че Барселона ще играе добър футбол, защото това се видя под ръководството на Шави. Нищо общо с това, което виждахме при Куман. Нещата в защита са най-важни, как в защита и в защита имат също много нови имена. Лично аз виждам един Роналд Араухо заедно с Жул Кунде, като е една потенциална двойка централни бранители за бъдещето на Барса. И вече има вече доста повече опции и по двата бека, тъй като там могат да бъдат използвани и Араухо, който беше използван миналата година в Ел Класико, за да неутрализира Винисиус, и Жул Кунде може да играе като десен бек, Андреас Кристенсен може да играе там, в ляво се очаква да дойде Маркос Алонсо, да не говорим, че те искат варианти. Да вземат и Бернардо Силва. Да, малко са им до сега по планета, затова и продължават. Става много широко, определено Шави, така че не може да се оплаква от клипсен футболист. Добре, Гетса, много ти благодаря. Направихме смелата си прогноза. Аз като домакин, за да съм ти контра, ще кажа, че тогава пък Реал Мадрид ще стане шампион, за да може все пак в края на сезона, запазвам си правото, пак да си говорим за Ла Лига и тогава си кажем ха, ти не беше прав и накрая, ако Атлетико станат шампиони, и двамата ще си търпим подигравките. Ами ще бъде интересно Атлетико, ако станат, и лично аз си пожелавам шампионът да бъде обявен в последния кръг. Да, най-хубаво, и то в последните 10 минути. Да. Тогава ще бъде супер. Цялото предвиждане, цялото подреждане на Георги Георгиев, а в частност то се превръща в такова и на Board Game, може да откриете в описанието да си го прегледате отново. Ако епизода ви е допаднал, не забравяйте да го харесате, да коментирате задължително с вашите очаквания, да споделяте и да станете наши абонати, ако прецените, че това, което правим, си заслужава. До нови срещи на Board Game!